боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри. С благословението на Негово високо преосвещенство, Пловдивския митрополит Николай, тази вечер отново сме се събрали под покрова на Пресветата Дева, за да отправим нашите молитви към нея, майката на живота, утехата на скърбящите, радостта на всички вярващи. В тази благословена вечер на духовно вглъбяване четем третата статия на Акатиста на Пресвета Богородица. Акатистът, както знаем, на Света Богородица е едно от най-възвишените песнопения на църквата, посветени на Божията майка. Акатистът е написан през 7 век в чест на избавлението на Константинопол от нашествието на варварите. Когато враговете обкръжили града, вярващите се събрали в храма на Божията премъдрост и със сълзи на очи се молили на Пресветата Дева за спасение, за помощ, за избавление. И тогава по чудесен начин буря разпръснала вражеските кораби и градът бил избавен. Спасили се верните последователи на Господа Исуса Христа. В знак на благодарност към Божията майка, народът останал буден цяла нощ, възпявайки я с песнопения и хваления. Така се родило това дивно последование, наречено Акатист, което означава молитва, песнопение, на което не се седи, което се изпълнява изправен, прав. От Акатистът се чете тържествено всяка година през Великия пост. Разбира се, всеки може да чете и Акатиста на Божията майка в своя дом, а в светогорските и монашеските обители Акатистът през цялата година се чете на малкото повечерие всяка вечер. Така че винаги звучи акатистното пение в чест, прослава и благодарност на Божията майка, която предстои пред нейния син за всеки един от нас. Тя е нашата застъпница пред Бога, нашата майка, която винаги ни обгръща със своята любов и закрила. Тя е винаги до нас, особено сега в тези дни на Велик пост, когато е необходимо да разберем, че не сме сами, а имаме помощ и подкрепа в този труден подвиг на лишения, на молитва и на бдение. Третата статия слави Божията майка като стена необорима и застъпница силна. В този благословен момент нека всички ние се задълбочим в значението на тези свети слова и в добродетелите на Света Богородица, любовта, търпението, смирението и кротостта. Тези слова разкриват една от най-важните истини за Света Богородица. Тя е нашата небесна закрилница, която неуморно се моли за нас и ни защитава от нападенията на враговете, видими и невидими. В третата статия слушаме как ангелите с изумление прославят Света Богородица, виждайки в нея необяснимото Божие смирение, чрез което Бог сам се въплати, за да спаси човечеството. Ние заедно с тези ангели, безплътни небесни сили пеем: радвай се, цвете на нетлението, радвай се ти, която светло изобразяваш възкресението. Тези думи ни напомнят, че чрез Света Богородица дойде в света истинската радост Христос. Тя стана
духовният мост между небето и земята, като прие в утробата си самия Бог, без да го ограничи, и го роди, без да изгуби девството си. В това боговдъхновено песнопение ние славим Света Богородица, но и прославяме в него Господа Иисуса Христа, която Света Богородица, прославяйки я, виждаме, че се явява като нова Ева, която стана майка на цялото човечество. Докато първата Ева от Стария Завет донесе грехопадението, както знаем, то чрез Дева Мария в Новия Завет дойде спасението от греха на човечеството. Но какво означава това за всеки един православен християнин? В забързаното ни ежедневие често забравяме да се обръщаме към Бога, към Света Богородица с молитва. А тя, Небесната Царица, е винаги готова да чуе нашите прошения и не просто да ги чуе, но и да ги изпълни, да ни утеши. В трудни моменти, когато вярата ни е разклатена, трябва да помним, че тя е стена необорима, наша защита срещу бурите на живота. Тя ни учи, застанала така скромно, но и величествено пред нас, на любов, на смирение, на послушание и доверие в Бога. Ние заставаме пред нея не само да просим, не само да искаме, не само да роним сълзи, та тя да се притече на помощ на нас, но ние заставаме пред нея преди всичко и най-вече да се научим, да се подучим, да се вдъхновим от този благ пример и да се възползваме от нея благодатно и духовно и да се изграждаме като наистина истински, духовни и възвишени човеци. Когато размишляваме върху Света Богородица, първото, което трябва да си припомним, е нейната безгранична любов. Това е любов, която не търси своето, както казва свети апостол Павел. Не се огорчава, не се колебае. Тя прие Божията воля със смирение, без ропот, без колебание. Затова и Света Богородица не се сърди на никого. Не пречи и не спъва никого, а винаги прощава и винаги прегръща и винаги благоволи. Когато архангел Гавриил и благовести, че ще стане майка на Спасителя, тя не помисли за себе си. Не се уплаши, а каза: ето рабинята Господня, нека ми бъде по думата ти. Много пъти, когато разсъждаваме кога е заченала Света Богородица безсеменно в утробата си, светите отци казват: именно тогава, когато даде своето съгласие, смири се и рече: ето рабинята Господня, нека ми бъде по думата ти. Тази любов на Света Богородица към Бога и към човечеството я направи наша най-близка майка, която с нежност ни води и наставлява към нейния Син, Господа Иисуса Христа. Защото ние, идвайки днес при нея и заставайки пред нея, знаем, че тя ни хваща за ръка и като малки деца ни води при нейния Син, за да бъдем с Него, да бъдем до Него и да няма пречка, както апостолите пречеха на онези, които донасяха деца при Иисуса Христа. И Той ги благославяше да нямаме спънка, да бъдем в Неговия скут, да се радваме на Неговото благословение и благодат и, разбира се, да бъде
той част от нашия живот. Животът на Света Богородица бе изпълнен с много изпитания. Още от самото начало тя трябваше да понесе неразбирането на хората, което между другото много често виждаме и се сблъскваме и ние днес. Как девица може да роди дете? Тя бе принудена да бяга в Египет, за да спаси младенеца Христос. Преживя неговото отхвърляне, страданията му, а накрая и разпятието на Спасителя. Но през всичко това тя премина без ропот, без оплакване. Когато стоеше под кръста, не изрече упрек, не се разбунтува срещу Божия промисъл, а прие всичко със смирение и с вяра. Това е пример за нас, възлюбени в Господа, брати и сестри, да носим кръста си с търпение, да не се страхуваме от изпитанията, защото Света Богородица е с нас и ни укрепява. И ако можехме да видим, щяхме да се ужасим, но и щяхме да изпаднем в постоянна благодарност. Щяхме да се ужасим от онези последствия, от които тя ни беше предпазила, духовни и телесни, и ни е дала лекота в живота. В света, в който живеем, често се сблъскваме с грубост, с агресия, с гняв. Но Божията майка ни учи на кротост, на онази вътрешна сила, която не се поддава на страстите, която не отговаря на злото с зло. Тя не е казала нито една обидна дума никому, не е проявила нетърпение, а винаги е била пълна с благодарност, с милост. И затова колко хубаво светите отци са разпоредили през Великия пост да имаме такъв благ пример, да се вдъхновяваме, защото покаяние означава да се променим, да променим нашите мисли, да променим нашия ум, да променим нашия живот. А как може да стане това най-лесно? Именно когато имаме такъв благ пример пред нас. Затова нека и ние се стараем да подражаваме на нея, Небесната Царица, да бъдем кротки в думите си, да не нараняваме ближните си, да отговаряме с любов, дори когато срещаме неприязън. Това е примерът, който и ние трябва да следваме, да се доверяваме напълно на Божия съд. Възлюбени в Господа отци, братя и сестри, днес, когато отново четем тези свещени слова, нека помним, че Света Богородица е винаги с нас. Тя ни обича като истинска майка. Моли се за нас и ни води по пътя на спасението. Доказателство за това са и безбройните и чудотворни образи. Един, пред когото предстоим, образ чудотворен, който ни благославя, пази и вдъхновява. Нека и се молим на Света Богородица с вяра и доверие, да я ползваме за пример в нашия живот и нека винаги пеем така, както пее църквата. Радвай се, невесто, не невестна. Амин. Дете преосвещенейший владико, свети